лични. Много е важно качеството на брусовете, защото там се получава комфорта при игра. Йон Хок Хан от Корея е първият в този финал. Той е с 8-ми резултат от квалификациите. Превъртена счупка от мисци. Долно 180 обръщане, долно до стойка, почти до стойка де. Въртеж 2 назад свити. Чудомисци. Много хубаво превъртане. Това е така нареченият качов. Много споредка. Тръгва се като, точно като за типел. Въртеж. И това е типел. Тук е леко поднапъна дигането на силата стойка. И отскок. След това този Димидов напред. Без чупка. Много дълго съчетане. Два пъти мина от край до край успоредката. Тук няма време за изпълнение. Като си направиш комбинацията. За да стигне до някое трудно упражнение.